4, 5. Че ти оттам вижи, бе? Ай, почва. Я съм там. 1. Давай бързо. 2. 3. 4. 5. Браво е! Браво е, Филип! Давай. Филип. 1. 2. 3. 4. 5. Едно. Бати! Скобичката! Драги зрители. Гол ли беше? Да. Последен удар. Бати! Ай пак, Анджи! Давай, последен удар. Добра ска. Да, си така и така. 1, 2, 3, 4, 5. Браво. Ваното, че вкара един. И хора, Анджи вкара само един гол. Сега само аз да видим дали ще мога да вкарам два. Ако вкарам един, пак се бием. Контра. Да. И старт. Почва. 1, 2, 3, 4, 5. Едно. Мале. Кой ли беше? Да. Вратата? Ако това е вратата. 3, 4. 5. Гол. Хора, отново. Давай. 3.